Много ми е мъчно за Милен. Много ми е мъчно. Тук виждаме хора, които продължават своя живот и трябва да им помагаме. Адски нелепо, адски закономерно, адски отговарящо на тази действителност, на тази социална неграмотност. Тук говорим за социална изолация, аз искам да говорим за социална неграмотност. Това, че родителите оставят децата си телевизията да ги възпитава или учителите да ги възпитават. Сега знаеш колко хора има кофти в къщите, защото го няма училището. В момента те виждат колко е трудно на учителите. Две професии в момента се връщат там, където трябва да бъдат. Лекарите и учителите. Защото го фърлят там, нали, и някой друг е длъжен. Кой е длъжен? Кой е длъжен да... всеки ден говоря на моята. Тук трябва да спрем, защото тук така, тя горе-долу нищо не разбира. Не, че колата от тук, че идва друга кола, че това, че трябва да имаме. Караме тя да ми казва за светофара, да и тя да вижда какво става. Много са, те са, то не е един разговор. Това нещо трима в една кола и нито единия да не спре, да не скочи, да не го удари, да не дръпне в друга посока волана. Просто покъртително. Четири смъртоносни травми, четири вида наркотика, открити в кръвта на този младеж. Без коментар. Просто така смърт никой не заслужава. Милен трябва да се превърне в знаме на тая страна, наистина, защото повече така не може. Повече така не може. И не съм за по-строги мерки. Какво като станат по-строги мерки? Какво му дреме на Милен Цветков, че станат по-строги мерките? Кажи ми! Няма го! Днеска имаше отново тежка катастрофа. Да, мисля, че там пак на същото място. Орлин Павлов, преди малко му видях постове, че 3-4 пъти него са го задминали. Тук, понеже са павета, дрънчат, минали някой с 70-80, дрънчи се едно, че свързва звук от самолет. Болно общество, което трябва да се лекува, което трябва да се излекува. Вчера ти написа няколко поста, че нямаш смелост да изгледаш видеото. После каза, че си намерил смелост да изгледаш видеото. Да, сега чета, че са манипулирани, не знам вече. Просто конспирация и всичко, нали... Да, изгледа го, защото исках да видя какво се е случило, да поразсъждавам малко, да видя... Не, манипулирана беше скоростта, днес излъчиха уж реалната скорост, че е много над 103. Наистина време е да си в правосъдието тук, главният прокурор, други, много умни хора в тази страна, много умни хора, които могат да въведат ред. Заради всички жертви на пътя трябва да го направят. Да, и заради всичко, заради тия българи, които не искат повече да живеят в България, да се върнат, да си дойдат, да тук да стане, тук да идват чужденци да живеят. Що да не идват в България да живеят чужденци? Кво ни е? Кво ни е? Кво ни е? Супер сме. Морето на 3 часа, Рила, Витоша. Супер страна сме. Че сме добри, ето колко хора помагат. Да.